какво става, хора? Добре дошли в видеото, в което аз се завръщам в Brawl Stars, след като не съм играл, не съм пускал ново видео от един месец, а пък изобщо видео на Brawl Stars не съм правил от може би почти 3, ако не са вече станали 3, беше доколкото се сещам април. И днес съм в играя Brawl Stars и ще играя на нивата, които имам звездички, за да печеля за мегабоксите. Също така имам почти 5000 блинк. Мога да си купя скин. Моля ви, пишете долу в коментарите кой скин да си взема за 5000 блинк. Също така аз много харесвам, също ми харесва този скин на Менди. Имам повече този. Днес ще играя с Менди, защото последните дни честно казано много почна тя да ме кефи и да снайперирам с нея. Тя ми беше на 9 ранг, сега вече ми е на 14 ранг от вчера, след като играх, и да започваме. Също така не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате това видео, да коментирате и с камбанката, когато се абонирате, да я активирате, за да можете да виждате, да получавате съобщения за всяко ново видео. И съжалявам, че не съм пускал от много време, но нямах просто такава възможност. И вече сме умъртвихме един. Ой! Не мисля, че беше добра идея с Манди на този мап. Окей, хора, това беше на косъм. Ако не... И това трябваше да не е криво. О, убих я! Умряхме. Мисля, че би трябвало да се справят с Отис. Добре, успяхме. Спечелихме първата звездичка. И сега мисля да играя на хайст, обаче не трябва да играя тук с... Няма да играя с Менди. Не мисля, че ще бъде добър играч за този мап. Може би ще се опитам с Бери да играя и да се добера точно до... Къде ми е Бери? Да се добера до тяхната кула и да им хвърля няколко бомби. Също Нита е добра идея. Може, ако не стане с Бери, може да играя с Барли, Дайнамайк или Нита. Пишете вие с кой играч играете най-често. Аре бе. Мри! Леле, хора, аз не знам как не съм мъртъв още. Как оцелях? Сега си пускаме пауъра и атакуваме! Иска да си пусна гаджета, ама... Добре, смятам, че си свършихме работата на хайст. Аз съм направила най-много демидж. Но пак Джейси е стар плеера. Съжалявам, хора, върнах се. Просто трябваше да си изключа телефона, Airplane Mode. Следващото ниво, на което ще играем, може би... Смятам да играем сега Drumroll. Давайте Drumroll. Да видим с кой играч започваме. На мен ми хареса най-много, когато започнахме с Colt. Значи, първият Drumroll най-много ме изкефи. Але, Франк, ужас. Аз му нямам нито един скин, всички други са с скинове. Буквално всички постоянно се апгрейдват. Окей, някакси аз съм най-напред. И ме убиха.
И сега, да, вече ме изравни този. Ах, ти смееш да ми вземеш титлата. Към Нита. Но тя, за съжаление, си пусна мечката, аз си мислих, че я пуска на друг. Майко, това Франк ги бие. Смачка ги от бой. Ай! Не! Убиха ни. Мисля, че само аз съм до Джеси. Не знам, има ли някой изобщо до Мортис. Стигнал. Всъщност да, има. И не! Хора, как може това нещо? Как може в последния момент да ни обърнат? Някой да стане от Мортис, убива, остава още един на много малко живот и го убива и него. Поне спечелихме звездичката. И сега ще играем Mirror Match с Рико на Баунти. Само да го намеря, да видим дали му имам скин друг, освен този, който бяха пуснали фри и няма. Между другото, може пък да си взема този скин, този или този, или този, или този. Ама не мисля, че на Рико ще вземам скин, защото може би ако си взема скин ще бъде твърде тъпо, защото буквално мога да спечеля фри скин от 10 мегабокса. Когато отворя 10 мегабокса. Да, бе, те и вече са спечелили тримата от другия отбор скиновете на Рико. Добре, няма да рискувам. Изненадващо ми е, че печеля буквално от всяка игра печеля звездичката от първия път. Абе, как получавам съобщения? Хора, тук ще осъзнах, че във Viber продължавам да получавам съобщения, дори когато съм на Airplane Mode. Доста тъпо. О, тук мисля, че Менди е добра. Също хора, не знам дали сте забелязали, но си смених името на Вода Про, т.е. Вода Пара и 0. Не знам, просто повече ме кефи новото име. Пращайте идеи за видеа и какво друго искате да правя в този канал. Не, той пак ми прати това. И тая бела е много гадна. Мале, тази Бел, аз май ще играя. Бел. Този Леон буквално не може да играе. Добре, добре. Малко сега ги понапомпихме. Между другото, приятели, Алекс идва в България. Да, така е, от The Gamer Gods 10. Братовчет ми Алекс идва в България и то след няколко дни. Пуснах си на празно това пауърчето. Окей, пукаме ги. Мисля, че имаме голям шанс да ги бием.
пуснах. Ужас. Не, човек, те ако ни обърнат просто, ще бъде ужасно. Моля те да оцеля някой. Оцелих. Айде. Бихме. Това наистина се заслужава да бъде highlight of the match. Имам доста квестове тук. Сега следва Gem Grab, едно от най-омразните ми нива. Смятам да игра с Леон. По принцип бих играл Менди, обаче не мисля, че е добра толкова на... Хора, също споделете, моля, видеото и канала, за да може да достигне и до други хора да популяризираме общо взето канала ми, защото на 1000 абоната, изобщо не сме близо до там, но на 1000 абоната, само да знаете, правя giveaway от различни неща, ще направя giveaway. И да, когато така че добавяйте хора, молете ги да се абонират за канала, защото на 1000 абоната ще направя giveaway, но няма да ви кажа какъв ще бъде. Ще го разберете някъде на 900, когато станем 900 абоната, ще го разберете какъв ще бъде giveaway-а. Мале хора, осъзнах тук още нещо. Вижте, значи минахме Brawl Ball. Не, всъщност Brawl Ball само не минахме. Wipeout, Gem Grab, Heist, Knockout, Drum Roll и Mirror Match на Bounty. И ги минахме всичките, от първия път спечелихме звездичка. Единствено на Drum Roll се провалихме, в последния момент ни обърнаха, но пак спечелихме. Тук смятам, че ще играя Бери. Много време отнема, докато убия някой. Знаете ли какво? Ще пробвам с Барли. Между другото, вижте колко скинове на Барли имам. Друг вариант е да не си вземам нито един за 5000, а пък да си взема останалите ми 2 скина. Този го имам и на друг. Когато минем тази игра, ще видим колко време вече е станало това видео и може да поиграя малко ранкет. О, не, Рико. Всъщност, Рико мисля, че няма да бъде толкова труден да го убия. Да. Ако го бях оцелил, можеше и да умре. Аз съм направил единствения кил. Вече не. Човек. Нямах шанс срещу Бъстър. Честно казано, някак си на късмет спечелих, направих само един кил. И да, направихме вече всички звездички възможни да вземем. Нямаме повече за взимане.
хора, надявам се видеото да ви е харесало. Това беше от мен. Но да, това беше от мен и сега чао!